че много от спирките в Пловдив са опасни за гражданите. Да проверим дали е така. Първото нещо, което забелязваме, е, че няма седалки. За да се седне, особено ако е студено, трябва да стоиш на едно желязо с стърчащи пирони. Самите козирки на спирките са хванати с едни телчета, които могат при по-силен вятър или буря да се стоварят върху главата на гражданите. Се ли притеснявате да чакате по тази спирка? Притеснявам се, но не е само тази спирка, ако смятате, че е само тази. Целият град спирките са такива. Намерихме една спирка, на която даже няма къде и да се седне. Да не говорим, че спирката е три крака. Виждате, единият крак е прикрепена с няколко тротуарни плочки. Последната спирка, последната спирка. Поне така да мяса на нещо. Нито една спирка няма, една летва за сядане, нещо да се види европейско в тази държава. Това е страшилище. И тия новите спирки, които са ги са облещили с тия стъкла, да изгориш от тях. Скъпи приятели, намирам се на спирката на Централна гара Пловдив. Тук също положението е плачевно. При по-силна буря тези стъкла отгоре са се чупили и са падали върху главите на хората. И тази спирка е една от всички 160 опасни в Пловдив. Намерихме едно място в Пловдив, където проблем няма. Няма проблем, защото няма спирка. Хората чакат и през зимата, и през лятото под едно дърво. Скъпи приятели, научихме, че преди 7 години община Пловдив е сключила договор с фирма Алфатекст, която е трябвало да изгради 315 нови спирки в Пловдив. Стойността на договора е 4 милиона и 200 хиляди лева. Да, обаче, фирмата изработва само една спирка в Пловдив. Ето тази. По прости сметки излиза, че спирката зад мен струва цели 4 милиона и 200 хиляди лева. Смея да твърда, че това е един от най-сериозните проблеми за града. Истината е, че спирките са в плачевно състояние. Истината е, че имаме един изключително объркан юридически, като юридически казус, договор за тези спирки. Там има много сериозни подводни камъни. Но в същото време аз нямам никакво намерение да чакам изпълнението на тази концесия, като си има напредвид, че чакано 7 години. Първо е чакано 7 години. Второ, много от тези спирки, казвам, са в ужасно състояние. И имал реално